че вие бъркате, но аз съм осигурен. Синът ми е покрит. Сигурен съм. А вие, госпожа Арчева? Не, на тази работа съм отскоро, а осигуровките започват. Няма значение, имаме осигуровка. Виждам, че домът ви не е ваш. Нямате акции, инвестиции. Спестяванията ви са около $1000. Но имаме застраховка. Възможно е. Трябва да проверим при застрахователя ви. За сега ще трябва да плащате в брой. Моля. И колко ще струва? Остави на мен. Колко струва трансплантацията? Хонорари на хирурзите, постоперативна грижа, медикаменти.